Срещам с аплодисменти групата от село Сиришник, област Перник, община Ковачевци. Характерно за маските на групата е, че материалът и изработката им са тънери, които след оформянето наподобяват на страховити чудовища. Също така има маски, изработени от пера, кожи и рога на различни животни. Костюмите на суровакарите са опичени с разноцветни парцали, а звънците и хлопатарите са направени от най-добрите майстори и се предават от поколение на поколение. В момента групата наброява около 100 участника. Този състав е участвал в редица фестивали като Перник, Ямбол, Силистин, Елешница, Ветрен, Виноградец и Земен. Спечелил е много отлични, сред които златен медал за най-хубава маска от международния фестивал в град Перник, Сурова 2012. Характерно за маскарадната група в село Сиришник, че по традиция на 13-14 януари на сред Мекана се пали огън, около който жителите на селото заедно с суровакарите бият кръчно хоро. След ритуалния танц суровакарите тръгват на обиколка в селото. Във всяка къща водача се свети новата година. Попа благословява за здраве и благоденствие на дома, а държавите прогонват близки духове. Сега групата ще ви представи обичая. Посрещаме на суровакари от Степани на къщата. Ние суровачкарите от долината на маските, от село Сиришник, сме тук при вас, за да пренесем магията Сурова. Обичая Сурова преди незапомнени времена поставя началото си точно в нашия край, по поречието на река Светля. При нас кутири няма, има суровашкари. Ние сме тук при вас с благословията за здрава и берекетна година. Село Сиришник, ви честити новата 2020 година с пожелания за много радост, много здраве, много успехи на всяки ваш дом. Ние от Перничия край, Перник мамо, вода нема, мои без вода могат къпани да одат. Съжени се, Филип Маджарино, с нас има крали от Латина, а е Филип Госче поканило, седем краля от седем крайнини, три кади от три кади лъка, два пачове от нови градове и два бана. Търна рябин от арабска земя, бела рада от белога града, криля дича рея от година, юнак Янко от равно Косово и суровакарската група от село Сиришник. На добър път, приятя, добри пожелания. Благодарим ви за гостоприемството, за вашия топъл, хубав и прекрасен град. На добър път!